да съм мъже за тебе и безкрайно мога да те обича във всеки рай. Душата ти е в рай, а моето сърце изгара много към теб, така че обичам те много и затова и плача, и мога да тъгувам. Иска да се от спаля да се върнеш при мен, за да започнем нов живот с теб. И да се върнем мечтите, както си беше в Ивайло, как не бяхме разделени цял живот. Иска да бъде пак с теб, окей. И иска да се сбъдна мечтата, както си искам аз с тебе. Да се обичам и искам да се мъжа за тебе и нова сватба да направя и да почнем нов живот на живо. Бих умерял за теб, бих дал душата си за теб. Така че мога ми се плаче и идва ми точно като ли си при мен.